Доброволките към Младежки център Плевен, близначките Бранислава и Денислава Горанови донесоха престижни награди на Плевен от националния ученически конкурс "Куба далечна и близка", чието заключителен етап се проведе в Националния дворец на децата в столицата. Двете сестри са ученички от 6-ти клас в основно училище Васил Левски. Бранислава печели първа награда за есето "Апостолите", в което прави интересен паралел между патрона на нейното училище Васил Левски и националния герой на Куба – Хосе Марти. Денислава е отличена с поощрителна награда за мултимедийна презентация на български език "Моето пътешествие в Куба". Участниците са поздравени от извънредния и пълномощен посланник на Република Куба у нас, негово превъзходителство Херардо Суарес Алварес. Това информира Милен Първанов, ръководител на Младежкия информационно-консултантски център.